Случвало ли ти се да попадаш отново и отново на една и съща ситуация? Да срещаш различни хора, да си на различни места, да си на различна възраст, но вътрешното усещане да остава едно и също. Аз съм Ани Иванова, психолог и регресионен терапевт, и в това видео искам да засегна темата за повтарящите се модели в живота ни. Много често се случва така, че сякаш живота сменя декора, но историята остава същата. Понякога това се вижда в любовта, понякога в отношенията с родителите, понякога в работата или в начина, по който се чувстваме спрямо себе си. И в такива моменти човек много често си казва: как е възможно пак да съм тук? Защо все се въртя в кръг? Какво не разбирам? И тук първо искам да кажа нещо важно. Това, че се повтаря един и същ модел, не означава, че с теб има нещо нередно. По-скоро това е знак, че коренът е много по-дълбоко, отколкото изглежда на повърхността. Когато работя с хора в регресия, много често виждаме именно такива повтарящи се теми. Например, човек може да попада отново и отново на партньори, които го отблъскват, или го изоставят, или не го избират. Вътрешно усещането на този човек може да бъде нещо от сорта на: аз винаги съм втора, а все за някой друг има място, а за мен не. Винаги се чувствам пренебрегната, неизбрана. И понякога по време на регресия се появява преживяване, в което същия този човек е бил в обратната роля. Този, който си тръгва, този, който пренебрегва или този, който наранява. И тук целта не е да се обвиняваме и да си казваме: ето, заслужавам си, аз съм бил лош човек и сега си плащам. Не. Целта е да се появи по-дълбоко разбиране, че човек може да преживява различни гледни точки и когато види и усети и двете страни, нещо в него започва да се уравновесява. Друг пример може да бъде, например, усещането, че не си достатъчно добра, че трябва постоянно да се доказваш, че ако спреш за момент, ще бъдеш отхвърлена. В ежедневието това може да изглежда дори като перфекционизъм, като преработване или дори като силна вина, ако си позволиш да си вземеш почивка. В регресията може да се появи история от минал живот, в който примерно този човек е бил неоценяван, бил е отхвърлян или защото не е отговорил на нечии чужди очаквания. И тук няма значение дали си бил войник, ученик, жена в строго семейство. Важното е усещането, което се повтаря: аз не съм перфектна, няма място за мен. Защо разказвам това? Защото моделите, които се повтарят, рядко са случайни. Те са начин психиката ни да ни насочи към преживяване, което все още не е разбрано или завършено. Регресията в минал живот не е магическо изтриване на миналото, не е ще видя един живот и после всичко в настоящето ми ще стане идеално. Не, тя по-скоро помага да се стигне до началото на нишката, до първия момент, в който е възникнало определено усещане, вярване или реакция. И когато човек види откъде започва всичко и го осъзнае на дълбоко ниво, настоящето започва постепенно да се подрежда по различен начин. Случва се хората да ме питат: не може ли да стигна до това само с разговор или само с анализ? И да, разбира се, че може и много неща се осъзнават именно така. Но има теми, които са като корен, заровени много дълбоко. На повърхността виждаме поведението или реакцията, но не стигаме до мястото, откъдето е започнало. А регресията дава възможност да се докоснем до този първи отпечатък. Не като теория, която просто да анализираме, а като лично преживяване. И още нещо важно.
Когато говорим за повтарящи се модели, много лесно е да започнем да се обвиняваме и да си казваме неща от сорта на ами аз сама си го причинявам, сигурно не съм достатъчно добра, явно с мен има нещо нередно. Това обаче само по себе си не води до промяна. Това само добавя още един слой напрежение. Истинската промяна започва, когато погледнеш на себе си с повече разбиране. Когато си кажеш, добре, явно има нещо в мен, което има нужда да бъде видяно, осъзнато, готова съм да го погледна. Затова работата с повтарящите се модели не е опит да се поправим на сила. Тя е процес на осъзнаване, да разберем какво стои зад реакциите ни и какво вътрешно преживяване продължава да се активира и днес в нашия живот. И когато човек достигне до този по-дълбок пласт, тогава моделът постепенно започва да губи силата си. И то не защото сме го изтрили, а защото вече го разбираме. Понякога е важно просто да си позволиш да видиш собствената си история от друг ъгъл. И ако се замислиш сега, помисли си, има ли ситуация в живота ти, която сякаш се повтаря отново и отново? И ако тази тема ти е близка, ще ми бъде интересно да споделиш с мен.